Първия ми опит с крем брюле и нека да видим резултата. Това е първия път в живота ми, който си купувам бяла кристална захар и нямам търпение да я хвърля. Сипваме отгоре една лъжичка. По принцип пише една супена лъжичка, но аз слагам доста по-малко. Ето така. И магията започва. Почти съм убедена, че за брюлето отгоре може да се използва и друг вид захар, но аз реших да използвам оригиналната рецепта с бяла захар. Най-интересната част. Дръжте косата си далече. И ако няма възрастен на около вас, не правете това сами. Ето го и готовото брюле с лек загар. Никъде не съм чела как реално се прави, вероятно има някаква техника, но знам, че като се чукне ето така, трябва да стане като коричка, която да се счупи. Мисля, че нашето се е получило.